Аз не мога. Чета коментарите на Фейсбук и разбирам, че българските пичове има няколко направления, ще го кажа така. Аз не знам как да ги отделя. Има отделно пичове, които те отделна са каста, които те си знаят своето. Тие, знаете ли, те от разряд на хора, които когато пуши цигарата, казва нататък, де ходят, че там бият. Не знам, ще ми разбере ли хумора, колко съм казал сега, но то звучи примерно така. И те седят, аз не така отдавна съм записвал клип за хранене, за нещо. Хората просто няма какво да пишат. Не, но аз съм благодарен, че пишете. Съм благодарен, че поддържате разговор. Защото става много уникално, много ми е смешно. И знаете какво още забелязах? Да не съм българ, да не знам български, няма да имам такива кеф от живота, когато чета такива коментарии. До злобните коментарии съм свикнал, дори не им обръщам внимание, но когато чета, някой пише: "Ко си дошъл тук, ми дишаш въздух?" Майко мила, аз не знам. Но това е уникално. Това е, аз нали казвам, каста. Аз не знам, може би те пичове седят в затвора цял ден и не знаят какво да напишат и той после стои, си натяга джунти и разказва, че някой му диши въздуха. Уникални пичове, уникални хора. Не, но като цяло гледам достатъчно много образовани хора има, които пишат все пак. Пишат нещо полезно, нещо адекватно. И това също го виждам. Но по някой път ма къса от такива хумор. Линка в описанието на профила Опена Титавани.